комбинация. Здравейте, маняци, аз съм Миро и днес ще играем Майнкрафт с един мои приятели. По-скоро братовчет и един мой брат. Така, аз съм само един брат. Да направим един сервер, който после те ще влезат и ще играем. Изи. Изи пизи, лемас пизи. Да. Ти имаш ли интернет? Да, Защо няма? Маняк FC. Да, Чакай да се скържи Овца! с нашия интернет, защото взимам съседа. Съседа? Съседа. Не можеш да съседа. Те пише шери да ги. Това и аз още не съм. Те си ма. Ми излиза. Ето. Ето го! Бата, имаш ли интернет? Ето го! Аз имам и не ми излизаш. Имам интернет, шери така вътре. На мен не ми излиза. Вие откъде имате? Аз имам от Теленор. И аз. Да, и аз. Защо не ми излиза? Ние излез от Майнкрафт е по-влез, може да спим. Добре се ходи. Добре остане. Сега трябва да се развием бързо, защото да мога да направя втори епизод на Майнкрафт. Даже втори, трети, четвърти. Защото все пак ние ще играем много сега. Излезем. Маняка FC. Чакай да опна това. Чакай, аз не съм влязал мен. И сега ще опваме. Аз Трябва да влязал. се присъедини към играта. Коза. И аз имам една коза. Айде умри. Ама нямам вълна. What? Аз бих една коза. Ще ни даде вълна. Бъгна ми, не мога да ги Тази коза бях убил. И на мен ми бъгна. Гледай. Не. Опа, изпада я. Оп. Да. Само ми бъгва, аз ще излизам от сервера. Чао. Аз исках да играм в оня сервер, в пизито, ама ти не искаш. Добре. Пизи. Хора, ще играем в един друг сервер, дет вече сме се развили. Там не чак толкова добре. Да. Така. Това сервер е моя, Адриан, колко търсиш. Пиз? Да, пизите. Смисля, Пизите. че Лемас е ли мой. пизите. Баба. Пизи, лемас пизи. Пизи, лемас пизи. Ние сме в минали, бе. Да. Аз съм тук при лавата. Да, ти исках. Ама на мен ви не ми влизат. Трябва да излезем от тук. Къде е голда, бе? Аз бях ли Той къде? беше при мен, не, ето го тук. Защо не ми излизат? Чакай, аз бях за... Излез от Майнкрафт пак, бе. Ето тук пак има голата, Адрянчо. Чакай, бе. Те пележи. Ме е страх да не падна в лава. Има факлички. Пока ги служих. Къде си, учи? На място. Аз синято не ти го виждам. Какво стана в пак и Clash Royale, добре. Ако искате да снимам на Clash Royale, пишете долу в коментарите и ще снимам. Им кажете аз да си направя ли канал с Clash Royale Hack. Ще ме предизвикват там някакви декове да правя. Ще ги играя и... Улей чампион. Маняка пици. Пици пък точно. Пизи, бе. Пизи, пизи. Аз излизам от това мине. Аз не мога. И аз Аз пък още не съм влязъл. само търся. Не сме Шерти да да мога да си извън от мината, защото... Не, той е при нас, той е при нас. Ето Шери, дай да видим. Аз мисля да попая нагоре, ама ще му пая нещо на което има страх. Имаш, ако си се сменил скин, няма. Не съм си го сменил само името. Ще излезе, ще... Откъде ще излезеш? Някой трябва да е на геймод и да излезе. Не, никой няма да бъде на геймът.
Пак ми бъгва. Пак ми бъгва. О, щях да падна в лава. Спокойно, аз сега ще излиза Дренчо. Как гледаш, ще излизам? Трябва да Ама не знам колко съм дълбоко. Къде съм? С тия балончета. Съм във вода. Шамбра. Кинета, бе. Ние ка имаме, бе. Както гледат хората, даме то направо. Аз ще се ръта. О, излязох! О, да, бе. Чакайте малко, чакайте. Ай. Ще се спаси. Ние Ние сме джунгъл. Давай, бързо. Джунгъл, не джунгъл. Ти. Саваната. Паднах в лавата. Телепортирай се бързо, телепортирай се при мен, бързо, телепортирай се. Ма нямам лед, бе. Добре, аз си идвам. Баба, ма да взема ротера. Ти маняка ли се казваш? Да, давай. Не искам вие да влизам. Вие не разрешавам вие да влизам. Абе, да не угаснал фейсока. Ще мога бавно да се почитам. Дойдох. Ти дърво нямаш ли, бе? Имам малко. Това не съм малко. Само стаки Тук имам 16. седло. Да, нали от това. Дето за спонера. Дето бяхме намерили. О, да. О, имам моркови. Да, от селото. Тук къде се? Тук някъде. Беше в пустиня. Да. Ще е реджойна гейм. Да търсим още едно село. О, не мисля. О, Да, няма майка ми. Ти къде си, бе? Извън мината. Телепортирай се при нас. И вали дъжд. Да, вали. При мен не вали. Тук виж, тук е не вали. Добре, тъпа там Миро. Не, аз не съм Миро, съм маняка, ама чуя. Да, тъпа маняка. Ама вие сте ме опнали. Опнал си. Чакай. Още не е опнал. Верно, Чакай, чакай. трябва остави го. По-добре при мен, човек. Телепортирай се. Ама не съм опнат. Оф. Села баща му на онова и така го убил. Кой? Не стига, че го убил бащата ми файтова. Но колко изкарва изнервя, защото човек ми извън. Но не батко да пизна тук баща. Готов си. Дошъла на магазина по дължина, ама го препъргал. Го връзва да не излиза на лице. Адриан, чай да телепортирай се при нас. Ще обърнем така този стега. Що ще го обърнем така? Що? Да паниш? Айде. Да паниш върху него да се убиеш ли, ма Тук, виж, Адриан, началото на мината. Нали тук бях. Тук няма третим тега. Не, аз това ще го взема. Аз тук си цепя дърво. Абе. Аз имам рафтинг. Не, няма. Чакай. Рафтинг. За нея е чистка маса. Стана тъмно. Ай се. Да. Чакай ти малко, нали имаме легло? Чакай, Дисконектна ме. Съм те дисконектна. И двамата излизат. Коста 100 интернета, я ще... Не си имам. Ами я влизам. Айде, ай тук. Дрънчо, вие имате легло, аз имам. Легам. Чао. Аз казах ли, че ти го донеса? Ще разказваш и право бело. Не разберете ли? Махнете. Тук има айран. Вземи го.
О, 4 соса. Това си има важно да се направи лук. Добре. А да направим къща някъде. Аз взимам микрофон. Хора, ще направя втори епизод. Това беше от мен. Елате да съберете се тук да направим шери. Да направим... Да направим край, как така какво? Ето, чакай тъпо. Това къде се правеше, бе? О, видео. А, да. Видео. Разписам. Оставим видео бодинг. Чакай малко сега. Видео Стойте тук, стойте тук. Ау. Не са бити, моля ли са. На края на епизода ще убия. Така, съберете се тук до мене. Ба, човек стига. Съберете до мене. Аз някаква дърво. Събери се до мене, шери. Ба! Обърнете се. Така, малко на Адрианчо. Не. Добре, с това приключваме епизодът. И чао!